Здравейте YouTube, аз съм Player 7, а тук до мен е Player DJ и сега ще покажа един бъг. Марабай от мене. Нали? Май беше това, да. Взимаме това. И си избирайте, например, да взимам диамантови блокчи, Iron и Емералд. И открих бъга, значи нали, слагам блокчето на диаманта. Тоест така, взимате релсата, така. И слагате диамант блока, и така. Опа, взимате, чакай да вземем така, слагате така, долу, бутате го, и как влиза. И ама гъл, бърках. Или пак го слагате, пак го бутате. И дясно копче. Не ще се отвори. Майка му стара. И го отваря. Сега натискате върху блока и го отваря. Или да го сложите някакъв айтем, пак го отваря. Значи сега може да ви покажа някои капани. Знам само без забъгано. Да ви покажа нещо друго. Нека да измислим. Добре. Има още един бъг с редстоуна. Нека да го сложи. Вижте, да. Нека да искате гледате как го слагате. Вземем ръчка. Това се включва. Това е втория бъг. Дори така да го застанете, дори и така. Така да стане. Така. Пак са бъгва. Значи друго. Някакви други бъгове или капани. За капани много не съм добър. Но тук още взето ще ви показвам най-различни неща. Имаше още един бъг, дето с една кокошка. Само се сетя кое беше кокошката. И ще бъде много добре. Така да го спусна. Бъде на ограда. Малко сме. И кокочката изобщо не мърда. Така седи. Изобщо. Преди така те будните пак. Ама къв. Друго. Как да ви покажа? Да се сетим нещо. Общо взето това беше от мене. Следващия клип ще ви покажа. Следващия клип ще бъде някакви постройки. Аз запомня нещо. Ако желаете да абонирате за нас, дайте положителен вот за клипа и пишете на коментари какво да се промени в нас. Благодаря, че гледате. Аз също бях тук, DJ. Снима Player 7. Довиждане.